пуснем микрофоните. Добре дошли на всички. Да кажем една молитвичка. Да кажем Отче наш, така всички я знаем. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въведи в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Амин. Добре дошли. Откъде да започнем? От началото. Значи, ако трябва да почнем от началото, те много хора, които се занимават с йога, всъщност за това не се замислят обаче. Кой е измислил йога? Би трябвало. Така, защото там е същността на нещата. В един не наш сайт за аштанга йога, значи това е другото име на раджа йога, но там се казва, че това е много древно учение, което ни е било дадено на нас човеците от същества, които не са човеци и стоят на по-високо ниво на еволюционно развитие на разума си. От такива същества сме получили тия познания и учения и в последствие сме почнали да ги наричаме тия същества богове и да им строим храмове и да им се покланяме. От такива същества сме получили учението за йога. То, както знаете, произлиза от далечния изток, от Индия по-точно. Значи първото място, където се споменава за йога, са ведите. Но ведите не са нещо, което е измислено от човек. За индусите, за индуската религия, това е откровение, което е получено свише. Не е някой да е седнал и да си го измислил това нещо, а са го получили там. Това, което се говори за йога, е, че сам Кришна, това е осмия аватар на Вишну, е дал учението за йога на Арджуна, там главният действащ герой в Бхагават Гита. Кришна, значи самото му име така достатъчно говори. То се превежда черен. Кой е той черния, който е дал на Арджуна учението за йога? Ето, в по-ново време Бабаджи, един много известен такъв хималайски аскет и йогин, или не знам как да го нарека, там, който се смята за светец и за постигнал безсмъртие, но той така казва, че йога всъщност е нещо, което е било дадено тогава по този начин. И оттам нататък това учение се е развивало постепенно като някаква техника за постигане на особено състояние на съзнанието и на духа. Някъде около 4 век след Христа един индуски мъдрец, Патанджали се казва той, систематизира всичките знания за йога в едно съчинение, което се казва Йога Сутра. Патанджали на неговото име е наречено. И то е сравнително кратко, само няколко странички е, но той казва, че това учение не идва от него. Според преданието индуското, значи веднъж когато Вишну седял върху Ардашеш, той е един бог змия, просто един е бог седял върху другия
И Шива танцувал пред тях и така Вишну изпаднал в някакъв екстаз от наблюдението на тая гледка. Станал дори по-тежък, нали, така се описва в тая легенда. И Ардашеш, той е бог змия, го запитал защо така, а той казал заради танца на Шива. И Ардашеш поискал тогава да научи този танц. Вишну му казал, че той ще се прероди в този свят, ще има някакъв аватар. И след като изчака известно време, ето точно в този мъдрец Патанджали се преродил той, като е описан там. Как се е явил на майка му под формата на една змия, как влязал в нея и така родил се. Но той мъдрец Патанджали стигнал до такива състояния на духа, че се осъзнал като самия бог. Ето той е бог змия. Нали, значи покровителя на йогите в Индия е бог Шива. Шива е бога на разрушението обаче. И също особено почитана е неговата съпруга Парвати, която така в един от вариантите е като Кали, тя е доста зловеща, така с човешки черепи по себе си, има там особени култове, режат си определени части на тялото, то е там доста страховито това, което се случва. Значи от ето такива божества тръгва йогата, от такива някакви изтъпления, в които тия хора изпадат и получават откровение от въдното. И самия той така казва, че от Шива е получил откровенията си. В последствие, може би един от най-класическите текстове на йога, Хатха йога Прадипика, това е така от един друг йогин, произведение, също не е много голямо, но той също посочва, че тия асани, пози, всъщност ги е дал Шива на човеците. И който му е покорен на Шива, той ще достигне блаженството. Оттам тръгват нещата. Да кажем, че това е било в миналото, дали е така сега, обаче проблема е, че сега това нещо продължава да се случва. Значи от тия съвременните йоги твърде много има, които са получавали откровението си абсолютно по същия начин. Ето, примерно, Рама Кришна, който е учител на Вивекананда. Това е онзи йога, който е отишъл на Запад и занесъл така, йогата в Америка и е представил и така на онзи конгрес, който се е целял да постигне обединение с всички религии. Всъщност той е изказал, нали, определени възгледи по този въпрос и е демонстрирал какво представлява йогата и те така са останали във възхита от него. Но неговият учител Рама Кришна, той е бил от семейство на брамини и като жрец на същата тая богиня Кали, когато е отишъл в нейния храм и така е започнал да се моли на идола и идола не отговарял, той е спаднал така доста в голямо смущение, защото така богинята не му отговаря. И стигнал до такова състояние на духа, в което буквално посегнал на живота си. В момента, в който се опитал да се самоубие с един меч и изведнъж изпаднал в състояние, в което като че ли целият свят се разтворил около него и бил облян от вълни, такива от светлина и от блаженство и му се явила самата тая богиня и почнала да го учи на ето това учение. И впоследствие непрекъснато почти изпадал в такива екстатични състояния, буквално го мисли, че не е с нормалния си ум, че не е много на себе си, може би така е било, но така е получил откровението си. Шри Ауробиндо, един от другите големи йоги, който участвал в освобождението на Индия и така всеки един от тях е създал своя система, но той докато е бил в затвора хвърлен, е имал подобно изживяване. Той изведнъж е изпаднал в състояние, в което буквално всички и затворници, и надзиратели, дори дърветата и всичко около него започна да възприема като проявление на висшето съзнание.
на Вишну. И от тогава някак си почнали да се появяват тия знания вътре в него. Нито един от тях не е бил напълно на себе си. И това е началото на йога. То не е толкова древно. Непрекъснато има хора, които получават знания някакви от тия същества. Нали, в Йога Сутра Патанджали пише, че йога е всъщност спиране на ума на човека. Значи човек да спре мисловния си процес. Ето това е йога. Не са тия асани, които ги виждаме да се практикуват като пози. Това в момента е, дори тия учители, които са авторитетни, го отричат. Съвременната йога, може би някъде около 250 милиона души я практикуват по света, но е станало така, че това е поради култа към тялото съвременния и потребителското общество, което съществува в момента, стремежи така да се избегне стреса, да има така добра физическа форма, да се свалят килограми, нали, от такъв характер неща и се е изродило всичко, просто загубил се и духовния компонент до голяма степен, против което доста от тия, които наистина разбират какво е йога, обаче протестират. До там се е стигнал в момента, че даже има йога за кучета, нали, което там дог йога или дога йога в Америка я практикуват, нали, в Хонг-Конг има на някои други места такива, то е смешно това нещо. Йогата е нещо съвсем различно. Има съвсем духовни цели. Но това, което се практикува, започва от асаните, от тия пози, които ги виждаме. Като се каже йога, обикновено това възприемаме. Йога. Нали, пози, при които може да представим хора, които са качили краката на врата, нали, са станали в някакви доста чудновати стойки. И като се каже йога, обикновено това възприемаме. Това всичкото е един вид с здравословна и терапевтична цел, обаче йогата не е измислена за това. Значи целта е съвсем друга. Това е началото, да речем. И в Хатха йога Прадипика, той е текст от 14 век, но там се казва, че това е началото само и самия автор казва, че който практикува само позите и дихателните упражнения, без да премине по-нагоре в раджа йога, такъв практиката му е безплодна. Всъщност целта е човек да се съедини с абсолюта, с абсолютния разум, с свръхсъзнанието. Йога, това значи думата. Йога означава съединение. Единение означава. И изобщо не значи единение на нашия ум с тялото ни, така някаква хармония, ами означава именно единение на човешката душа, на атмана, с паратмана, с свръх душата, нали така да се каже, с свръх разума. Той, отец Георги, може би да допълни нещо. Значи излиза, че ние правиме съединение на душата с абсолюта, но без разум. Точно така. Иска се нашия разум да отсъства. А в разума все пак се състои до голяма степен и нашата свободна воля. Тоест, под отсъствието на нашия разум можем да разберем, че нашата свободна воля е решила да лиши човешкото същество от разум, за да се предаде на, както сега казват, космоса. Да, космос. И, тоест, нашата свободна воля е решила да предаде душата на, да си предам душата на тази сила. А защо без разум? Защото разума би преценил каква е тази сила, би попитал каква е тази сила. И би научил всички тези неща, които сега чухме и разбрахме за йогата. Тоест, съединение и тънкото изкушение да бъде по нашата воля, чрез това, че ние сами
се опитваме да се лишим от разум. Разбира се, който постигне това, да предаде душата си по собствената си воля на тази сила, няма нужда ние да обясняваме какво ще се случи по-натам. Но има и едно също така голямо изкушение. Ние преживяхме последните не 45, а вече 70 години един тежък атеизъм. И както чухме, йогата се предлага така невинно, физкултурни упражнения, дори, както става дума, хатка йога, не е достатъчна. Един вид, тя е някаква ниска степен и чак когато продължиш към раджа йога, тогава вече действията си ти ползотворни, плодоносни. Но ви убеждавам, че дори и най-малкото упражнение, не краката на главата, дори само да седне човек в някакъв полукръстосен седеж или нещо там от йогата, което може всеки да го направи без много упражнения, вече има своята, както разбрахте от до тук изложеното, вече има своя духовен отпечатък. И да го кажем кратко, за да не ви отекчаваме. На страшния съд тази сила ще каже на Господа: вижте го този човек как застана, за да докаже, че е мой. Всеки, брата и сестри, все още не лишен от своя разум, би могъл да прецени дали да избира тази сила или не. Всеки родител би могъл да прецени да предпазва и детето си от тази сила или не. И също така ми се иска да отбележа и това, че благодарение на този тежък атеистичен период, сега като че ли ние трябва да доказваме, че нашия народ е православен. И когато се появи някаква такава секта, дошла от далечна Индия, тук в България, аз трябва да й доказвам, че тя не е равностойна и няма място тук в България. А всъщност, брати и сестри, от 85% православни християни население, от другите проценти, колко са мюсюлмани, не знам. Мисля, че няма спор по въпроса дали България е православна или не. Ако някой иска да каже, че българският народ не е православен, нека да уточним сега. Той може да каже това само и единствено за себе си. За българския народ, когато се говори, трябва да се има предвид и историята на нашия народ. Че точно православен християнин, цар и монах е основал и държава, и църква. Свети цар Борис. И благодарение на него ние до ден днешен не сме представили да бъдем държава. Дори 5 века турско робство не са прекъснали тази връзка на нашата държавност. Накрая сега преживяваме и последния напън против нашата църква – атеизма. Държавността непрекъснато страда. Непрекъснато все по-големи и по-големи проблеми. Вече не сме царство, но така или иначе в България има църква. Васил Друмев е казал: има православие, има България. Щом има България, значи има и православие. И така, брати и сестри, иска ми се да наблегна на малко
по-назад да върнем времето, когато е живял Буда, неговият живот е много интересен. Буда е живял в далечна Индия. Историците не са съвсем единомислени кой точно век, 4 или 6 век преди Христа. И той е бил от богат род, син на богат принц и до 29 годишнина е живял в царство на баща си безметежно. Той не е излизал навънка, не е виждал външния свят. Но някакъв отшелник минал и казал, че от този човек ще стане велик човек, но че 4 неща ще преобърнат неговия живот. Това гласи, нали, историята, защото той е историческа личност. Роден човек, действителен човек. Но после той преминава тези 4 обрати в своя живот. Като излязъл от царството на баща си, видял първо старостта, един възрастен човек. Втория път видял един болен човек. Третия път видял смъртта. И всичко това страшно много го накарал да мисли за смисъла на живота. И 4-тия вече, последния път, видял един учелник пак. Това ви го разказах накратко, не за да ви разказвам за Буда, а да акцентирам един много интересен момент. Още преди Буда е имало отшелнически живот по тези земи. Индийският народ е бил далече от Божието откровение. Но човека като образ и подобие Божие са търсили Божията премъдрост. На човека е била необходима мъдростта. И самия Буда казва, богатството не е достатъчно да предотврати страданието. Казвайки тази дума, той напуска своя богат дом и поема пътя на учелничеството. Също така виждаме и дори мъдреци. Конфуций, Лао Цзъ. Конфуций също се е стремил към мъдростта в своя чист вид. Той дори стига до тези думи, като казва, че мъдрецът, мъдрият човек, не прави на другите това, което не иска да му правят и те на него. Мисля, че се сещате векове след това, кой ги е казал тези думи. Именно нашия Спасител Исус Христос. Виждате, че когато душата на човека е искрена и търси истината, за същия Господ го направлява. С кое може да потвърдим тези думи? Също така и древните елини, античната философия. Сократ, живота му е бил такъв, който много приличал на самия Христов живот. Той е бил много умен философ. Разбрал е, че има дух, има духовна действителност, само че с тогавашните си познания, пак 5 века преди Христа, той е казал, че всеки предмет си има своя дух. Във всеки предмет има дух. Той е учил на истинската мъдрост и към него са идвали много ученици, заради което са му завидяли, наклеветили са го несправедливо и са го убили. Решил е един негов познат военачалник да го освободи и той му е казал знаменитите думи, че закона, макар и несправедлив, то той е закон и затова трябва да бъде изпълнен. Кой го прави това, брати и сестри? 4 века след Сократ. Платон и Аристотел, които стигат до идеята за примирителя
между небето и земята. Платон със своя свят на идеите, че там е всичко съвършено, а пък тук нещо несъвършено на земята и така нататък, и така нататък. И когато най-сетне идва Спасителят на човечеството, на хората, на целия, когато идва Божията премъдрост на земята, какво виждаме? Когато се ражда нашия Спасител Исус Христос, от изтока, там където са били тия отшелници, които са възпитали един Буда, идват 3 царе, мъдреци, да се поклонят на Божието Слово. А също така, от другия край на света пък, идват елините да се поклонят на Господа, да го видят. И античната философия след нашия Господ Исус Христос не продължава. Тя спира, защото стига до съвършенството на Словото, Божието Слово. А на изток, точно в Индия, 1500-та година, когато католиците за пръв път стъпват там, какво виждат? Християни от църквата на Светия апостол Тома. 15 века, брати и сестри. Църква на Светия апостол Тома. Ето как Божието Слово, мечът, разсича чистото от нечистото. И който иска, който с чиста душа търси Бога, той може да достигне. При положение, че 15 века там е имало църквата на Светия апостол Тома, питам, какво още йогите не са разбрали? Какво още не им достига днес? И какво може днешния българин, както ни зададохте въпроса, какво може днешния българин там да намери, дето не го е намерил в църквата? Значи, стигаме до такъв проблем. Не, че не знаем как да дишаме. Не, че не знаем как да се концентрираме. Смешни неща. Не, че не знаем колко да дъвчем, докато ядем. Как да пием вода и колко да спим и така нататък. Не, че не знаем как да заставаме. Проблема е в борбата, която се води за човешките души. Йогата е едно от тези изкушения, които ти говорят за мъдрост, а в нея няма капка мъдрост. В нея виждаме упоритост през вековете да не стигнеш до мъдростта. Говорите за физкултура. А тези асани, за които става дума, те някои, дори самите, те са, щях да кажа молитва, те са мантра. А мантра означава произнасяне на думи, които дори човека, който ги прави, не ги разбира. Ето виждате и пак същия компонент да отсъства мозъка. Обаче волята да действа. Тънкото изкушение. И по този начин, брати и сестри, Господ ни обича. Той се е прилял кръвта за нас. Дал е своето съвършено слово. И е възкръснал. Възнесъл се е. Изпратил е Светия Дух на земята. Но явно незнанието, явно липсата на просвещението, явно липсата на православно вероучение в училищата
оказва своето действие. Да лишиш ти православния български народ от православно вероучение. Как любящият наш Господ ще гледа на такова действие? И заради това, брати и сестри, имаме много проблеми. От въпроса дали да си продължа живота още няколко години и да се помоля на Бога, това зависи съдбата на една човешка душа. И ние сега говориме за учението на йогата не за да унизим някой йога, човек, който практикува йога. Ние не сме казали нищо за тези хора. А нашата цел е да ги вдигнем от положението, което са. Защото това се отнася и за техните души. Нашия разговор сега го осмисля смисъла за вечността, за вечен живот. Не за хитростите, които йогите правят, купуват политици или там каквото щат си купуват с многото пари и откъде идват тия пари, само те си знаят. Това нас не ни интересува. Нас ни интересува, че Бог е дошъл, така е възлюбил света, че е отдал своя син, за да спаси света. И не да унизим практикуващите йога, а както казахме, да ги изправим в едната истина. Различни истини няма. И нас не ни трябва да увеличаваме временния живот. Защото ако искаме да влезем в вечен живот, временният трябва да свърши. А нас ни трябва през този временен живот да изпросим вечния. Но да не отнемам толкова дълго думата, да дадем възможност на отец Сергей да каже по въпроса, защото аз много се вълнувам и емоционално мога да кажа нещо, не каквото трябва, но за вероучението и за просвещението на нашите деца, а защо не и на нас самите. Отец Сергей. Значи така, ако исторически погледнем назад, те много българи сигурно не знаят, нали, но според официалния сайт на Федерацията, Българската федерация по йога, всъщност ние българите сме си родени йоги. Значи, всъщност, нашата древност е някъде още от Хималайте, от планината Емион, и още оттам сме свързани с индийските учения и сме ги донесли даже тук насам. И ако си спомните, там той е Ипсилон с две хасти, знака на Тангра, но това всъщност се чете Юч, нали, йога. И даже като мантра там според главния секретар, бивши на Българската федерация по йога, тя на много места го има нарисуван този знак. Мадъра, там където е мадърския конник, обаче Мадъра е много близко като звучение до мантра. И даже, нали, който не знае, и Стив Ван Рилски, той е всъщност такъв източен аскет. Нали, като йога се е подвизавал и богомили са били даже такива. Те са организирали обществата като ашрами. Нали, имат си посветени, а пък имат и адепти. Нали, и то ни е в кръвта на нас, нали, който не го знае. Това не съм си го измислил на официалната страница на Българската федерация по йога. Ги пише тия неща. Нали, и други работи много пише. И тъй, че щом се популяризира тук йогата, нещо като завръщане към корените за тях, нали, не е толкова страшно. Обаче, който се занимава с йога, има някои неща, които трябва да ги знае. Първо, трябва да му е ясно, че не се занимава с оригиналната йога, с автентичната. Защото ако отвори ето този текст, примерно Хатха йога Прадипика,
там има такива техники, дето много силно се съмнявам, че някой съвременен югин, нали, така да го използвам този термин, югист или йога ще го казвам, някой съвременен йога в България ги практикува, значи, че там има и очистителни техники, такива шат карма, които се казват. Там една от тях е, примерно, да вземеш парче плат дълго 15 метра и така бавно да го нагълташ и после го изваждаш от себе си и това нещо ти прояснява разума. Нали, по някакъв начин, не знам как става точно. Има и много по-странни техники, нали, очистителни техники, нали, като да седнеш, нали, става както е описано, в голям съд с вода до пъпа и трябва да си сложиш бамбукова пръчица, там пише в задния отвор, и това по някакъв начин да прочиства. Нали? Сега това как се практикува, не знам някой дали го практикува в България, нали? Но това е автентичната йога. Това е текста, който е класически от 14 век, Хатха йога Прадипика, и който практикува йога, трябва да се съобразява с това нещо. Що се отнася до асаните, значи в Йога Сутра Патанджали, в този първи текст от 4 век, който там е свише е даден, но там за асани нищо не се казва. Нищо. Казва се, че тялото трябва да е устойчиво и да е спокойно. И всъщност се акцентира много повече на медитацията и на стремежа човек да се слее там с абсолюта. В Хатха йога Прадипика, значи там са дадени 15 само асани. Оттам нататък следват други текстове, нали, малко по-късни, където вече се увеличават тия на 34, после на 82 и сега вече са стотици. Като основно това е йогата в днешно време, но който ги практикува тия асани, трябва да има предвид, че съвсем не винаги са толкова здравословни. Значи, така, може да има и хора, които с йога да се занимават тук в залата. Горещо им препоръчвам да намерят на Уилям Броуд, един американец, който с йога се занимава също. Науката за йога се казва неговата книга. Има там специална глава за травмите. Травмите, когато човек практикува йога асаните. Понеже има твърде много такива. И не само тук при нас, и на изток има. Особено при хората, които са учители в тази работа и се занимават доста интензивно. И това са стави, които се нарушава нормалната им работа. Ето, примерно в позата лотос, като седне човек, има твърде много предупреждение, че коленната става се движи само така в вертикално да се свива и да се разгъва и изобщо не е предназначена да се усуква, както се случва при тая поза, и коленете му заминават на човек. Освен това има други пози, при които примерно човек сяда върху краката си, събрани както са, сяда върху тях и седи така с часове, докато медитира, и това нещо блокира седалищния му нерв. После оттам нататък и такива проблеми се получават, че може с години да не може да се оправи човек. Просто парализи се получават така на краката, в рамени стави, в така гръбнака. Може много да рекламират, нали, че това е терапевтичен метод. Обаче той там описва и доста случаи, при които буквално почти до смърт може да се стигне. Особено в областта на шийните прешени, когато се получи проблем, защото те там са най-слаби. Разни пози, когато човек така застава на главата си или я измята силно назад и става така, че двете артерии, които се движат в гръбначния стълб, се прекъсва работа и се образуват тромби в момента, в който човек спре да практикува тая асана или поза и тромба влиза в главата му. И следва инсулт, който засяга задната част на главата. Оттам нататък, нали, се получават доста така неприятни поражения. Нали, повечето хора оживяват, но може и да не оживеят. Един индийски лекар, тук преди съвсем скоро беше, преди няколко години, той казва точно на тия източните вече, на индийските учители, че много може да помогне
йогата за кармата им, обаче сериозно ще им повреди здравето. И коментира на колко хора е сменил ставите. Просто налага се да им се подменят стави на най-разнообразни места. Изобщо не е толкова безобидно, човек трябва много да внимава. Нали? Те самите йоги казват, че трябва човек да е внимателен, така постепенно да става. Това значи, че трябва да имаш обаче учител, който да е достатъчно компетентен в тая работа. И това е проблем вече. Значи, сега представете си, примерно, че един индиец дойде прочете там в Индия една книга за православието и реши, че ще стане православен, ще практикува, да речем, Исусовата молитва. И дойде тук в България и очаква, че тук всички са практикуващи Исусовата молитва. Всички са специалисти. Нали, и почва да търси такъв опитен човек, ама се оказва, че не е точно такава работата. Той ние не може да го намерим той. А пък той да дойде, трудно е това нещо, пък там да успее, още по-трудно. Също и положението на тия, дето тук се занимават с йога. Там, ако им отворите страницата на Българската федерация по йога, да видите тяхната история през 20 век, то е библиографска история. Значи кой каква книжка е прочел, кой каква книжка е превел и горе-долу така се движат нещата, по популярна литература се е практикувало. И значи оттам нататък на тия хора трябва да се довериш така за здравето си. До тук да речем, че е по-малки проблем. От тук обаче нататък, ако човек реши да се занимава по-сериозно, почва да става по-опасното. Като реши да навлезе така по-сериозно човек и да се обърне към медитация. В древността, между другото, на асаните на позите почти не са обръщали внимание толкова. Те не са били толкова съществени за тях. Именно умствените техники, медитацията, тя е била по-същественото. Но човек, когато се опита да медитира, ето сега от тук вече така чувство на неврофизиологична основа, на това ниво, ако се погледнат нещата, има доста проблеми също. Има твърде много изследвания, които цитират хората, които се занимават с йога, колко е полезна медитацията. Ако влезете в интернет, може да потърсите, нали, да видите за вреда от медитацията. Колко ще намерите? Почти нищо. Значи там са само положителни неща. Как човек, като е в будно състояние, той обикновено е доста изтресиран. Там мозъка му работи по един начин. Има такива бета вълни, на такива високочастотни вълни в мозъка, когато човек е концентриран и активно работи мозъка му. Обаче, когато така се отпусне и релаксира и започне да медитира, се успокоява и влиза в едно ниво на алфа вълни, които са по-нискочастотни и това е нещо като точно преди да заспи човек състоянието, в което се намира. И фактически тогава се почива, нали, възстановява се, те на това обръщат внимание. И така човек може да продължи с доста време и се избавя от стреса по този начин, нали, само най-полезни неща. Даже от някои заболявания почва да се изцелява, защото организмът почва по-бързо да се възстановява, като няма стрес. Само че има проблем. Значи, когато човек почне да медитира така, някой път може да медитира с часове. Там и за тия източните учители пише, че някой път са медитирали по 7-8, даже и с дни са медитирали. И сега се представете, че мозъка работи по този начин. Значи има невропластичност. Това съвременната наука го е установила. Невроните в мозъка създават определени връзки помежду си. Ако човек, да речем, е под стрес и не си позволява почивка, тогава невроните му работят по такъв начин, че той дори когато спре, обаче продължава да е под стрес. Просто защото мозъка му не може да изключи. Но също би се получило и човек като медитира много. Значи мозъка му остава в едно полусънно състояние и дори като спре, обаче не може да се събуди напълно. И почва да има проблеми. Отначало е така спокоен, нали, и уравновесен, но обаче постепенно с времето почва да среща проблеми. И с концентрацията почва да му е трудно да се справя с така някои неща.
И от тук така може да си доведе доста проблема. Ако почне по-сериозно да медитира и по-дълбоко, значи тогава стига до, ето там Далай Лама е позволил няколко ученици негови да медитират и да бъдат изследвани. И стига до нивото, в което там буквално делта вълни почват да се излъчват от мозъка. Но тогава в такава дълбока медитация започва да се произвежда в мозъка и едно вещество, което се нарича диметил не метали, нещо друго беше. Както и да е. Но значи това вещество е наркотик. Той е ендогенен наркотик. Има го и в някои растения, и в някои животни. В повечето страни е забранен, в Бразилия е разрешено, защото там го употребяват местните шамани, за да изпаднат в определени състояния. Когато човек спи дълбоко, това вещество се отделя в мозъка и тогава сънуваме сънища, които са абсолютно различни от реалността. Но човек може да постигне това нещо и в медитация и получава усещането за пълна откъснатост от съществуващата реалност. В някакъв свят попада, където има калейдоскопични халюцинации и срещи с някакви същества, които са от друга паралелна реалност, така го описват. Някои са еротични даже, нали, от тия изживявания. И после е трудно да се освободи човек, почне ли човек да изпада в тия състояния. И това е само така на неврофизиологично още, на неврофизиологично ниво. А ако така погледнем вече на ниво психика, какво се случва, значи там има такива техники, ето там събуждане на кундалини, което е описано и в тия по-древни текстове. Когато кундалини, това е името на оная змия, свита на кълбо, която като я събуди човек от ония чакри, които се намират там долу под пъпа, тя е сексуална енергия и се издига нагоре по гръбначния стълб и в момента, в който влезе в главата и почва да му се случват най-разнообразни приключения на човек, стигнали до това положение. Ето, примерно, Джидо Кришнамурти, той е така един от учениците на Теософското дружество, на Ани Безант и Алис Бейли, но когато той стигнал до събуждането на тая сила, на силата на змията, на кундалини, на тая енергия и се е развил в него този процес, значи той го описва като изведнъж спаднал в състояние, при което получил силни болки в областта на тила и въобще на главата, остри такива пробожещи болки по цялото тяло и изпаднал почти в безсъзнание. Изпаднал в състояние, при което само плачел и така имал чувството, че тялото му не се поддава на контрол, че тялото не е неговото вече, като че някой друг владее тялото му и след медитация буквално лягал и дори губил съзнание, като се събудил, изобщо не си спомням какво се е случило, почнало да му се привиждат разни неща, самия Кришна почнал да му се привижда, нали, хора, деца около него, почнали като богове да му се привиждат и чувствал, че му ги няма очите, нали, някакви такива неща. Той на времето още Юнг е имал пациенти, които той много сериозно се е занимавал с източните учения, даже се опитвал да ги практикува, имал мистични преживявания самия той. Но след 25 години изследване на този феномен, там много неща се случват. Просто дори в YouTube може да видите хора, които се намират под въздействието на тая, то не е енергия, нали, под въздействието на тая сила кундалини. Значи те напълно не са на себе си. Значи, освен всичките тия усещания,
и халюцинации, които имат, и движения, които почват да правят, които без да ги искат. Падат по земята, търкалят се, лазят на 4 крака, лаят, мучат и така изпадат без съзнание. Накрая има хора, дето и в кома стигат, до кома стигат. Юнг е предупредил тогава, че човек, ако тръгне да се занимава с такова нещо, върви към психоза. Може да стигне до лудост. Че това е съвсем съзнателно така допускане, стремеж на човека да стигне до психотично състояние и което може да стане трайно. Ако човек се опита после да спре, има така един много известен случай в Индия и там човека 25 години са му трябвали, за да се освободи от това нещо. Много лесно се допуска и после много трудно се спира, когато това нещо започне веднъж. И така човек може да стигне до сливане с абсолютния разум. Той трябва да изчезне, човек тогава. То това е най-лошото. Значи там Бог се възприема като безличен. Всичко е Бог. И аз съм Бог, обаче. Значи и всички сме богове. То всъщност проблема там не е греха. Нали, ако пък от етическа гледна точка погледнем как стоят нещата, значи всъщност проблема на човечеството е не, че греши, ами че има невежество и човек не може да не е осъзнал, че самия той е Бог. Обаче в момента, в който аз осъзная, че съм Бог, тогава като няма някой над мене, аз не е нужда да отговарям пред друг, освен пред себе си. Значи добро е, което аз сметна, че е добро за мене. А пък зло е, каквото аз преценя, че е зло за мене. Всичко става относително. Няма добро и няма зло. Аз съм над доброто и злото. И аз ги определям тия неща. Това е морал, който няма нищо общо с християнския. Той е сатанински морал. Значи, това е съдбата постулата на сатанизма, че няма истина, абсолютна, и че всичко е позволено. Ето в идеала за йога, това, което човек трябва да постигне, човек стига до там. Човек стигне ли до самадхи, до това състояние, което е така най-желано и при което би трябвало да излезе от така цикъла на преражданията, той трябва да осъзнае, че всичко е илюзия. Даже някой почва да има чувството, че и самите те са илюзия. И то даже и така би трябвало да бъде, че моя аз е илюзия. Нищо не съществува. Просто всичко е измама. Илюзия и така се сливам с абсолютно, разтварям се в космическото съзнание. Ма трябва да се откажа от собствената си личност при това положение. И нищо общо няма това с християнството. И тук общуваме с Бог, с личния Бог. Между молитвата и медитацията има пропаст, буквално. Понеже в молитвата общуваме с личния Бог. Ето тук се стремим, то няма и нищо там срещу нас. От една страна всичко е Бог, ама от друга страна то и няма Бог. Защото аз съм такъв. Нали, и аз съм Бога в случая. И молитвата прави така, че човек да е в будно състояние. Ето идеала в християнството е трезвение и молитва, бодрстване и молитва. В медитацията, дори чисто от неврологична гледна точка, човек изпада в състояние на съноподобно. Медитацията е такова състояние. И той губи съзнателността си, губи ума си. Той и според текстовете им е така. Йога е всъщност да спре ума ти. Ума трябва да спре на човека. Да няма мисли, да няма емоции, да няма желание, нищо да няма. Просто и в индуизма е така.
И в будизма е така. Само че в единия случай се сливаш с брахман, с божеството, пък в другия изчезваш напълно. Нирвана. Нали? И в двата случая се обезличаваш. Няма личността. Егото ти изчезва. То не е просто его, ами самия ти изчезваш. И молитвата е динамична, медитацията е статична. Те са много разликите. Просто противоположности са тия двете неща. Нали, ако някой пита дали един християнин би могъл да се занимава с йога, няма как един християнин да се отрече. То първо, че от Бога ще се отречеш по този начин, докато медитираш, и от самия себе си трябва да се обезличиш а нашия стремеж е да станем личности, а не да изчезне личността ни. Дори и спрямо тия пози и асани, Айенгар, един от големите йоги, но той казва, че колкото по-чиста е асаната, колкото по-чисти стават, толкова по-медитативни стават. Значи те са средство за медитация само. И резултата от цялата тая работа е, че човек се самозатваря в един свой си свят, в една своя реалност. Защото тя другата реалност е илюзия. И само моята реалност е истинската. И така, докато медитирам, той човек, докато медитира, не само тия като наркотични вещества са, които се отделят в мозъка му, той има там и много други ендорфини, серотонин, просто става зависим човек. Колко повече медитира човек, толкова повече медитира. Не може да спре. И после като спре, буквално в абстиненция изпада. Но и самозатворили се така, той почва да се измерва съвсем по друг начин спрямо останалите хора около него. Почва да не може да общува. Изпада в безразличие спрямо останалите. Колкото по-дълбоко навлиза в цялата тая философия, в това учение и тая практика, значи той се интересува единствено да достигне до просветлението, до самадхи, до мистичните състояния и се мери с другите около него. Те са някакси, ето аз съм посветен, а другите излизат, че са някакси по-долу. И почва да се разминаваме с останалите. Губи се така общението, контакта и в крайна сметка по някакъв път се разпадат и семейства. Трудно така е да общува човек, когато се намира в това положение. Нали, не във всички случаи, но когато напредне, така до това се стига. И не може да се каже, че не е религия всичкото това. Ето това е стремеж за съединение с абсолюта, с абсолютния разум. То не е и човешко учение всичкото това нещо, като практика. Несъвместими са християнството и йога. Така защо е намерила толкова голямо разпространение така в съвременния свят? Тя е само част от нещо много по-голямо, съвременната йога. Това е всъщност движението и на новата епоха, New Age. Там те не се определят като религия точно. Даже по-скоро се върви в New Age от религия към духовност някаква. Няма точно определена организация. Практики, ето такива са, в които се стремят да обединят науката с тия точно източни култове и се стремят към някакъв вид себереализация. Има там карма, която много активно също се проповядва и се налага. Съвременната йога, там според един от учителите на йога в Америка, в момента казва той, че се намира на кръстопът. Или ще продължи да се превръща в бизнес и ще загуби напълно духовното си основание, духовните си основи.
или ще доведе до това, че да възрасне в нещо по-голямо. Това е напълно възможно, при което всички тия хора, дето се занимават с йога, ще започнат да търсят по-високото и ще стигне и по този начин човечеството до едно ново съзнание, което е целта на New Age. Каква е разликата според вас между православното учение и сикхазъм, което се практикува в българските монаси, в атонските монаси, и йогийската медитация? Нали знаете, че при сикхазма също има някаква форма на изключване на мозъчната грешка? Според вас каква е разликата? Ами значи разликата каквато е между молитвата и медитацията. Защото Исусовата молитва е молитва. Значи имайте предвид, че в православието това се говори за трезвение. Всички страсти, те са 8 на брой, но действат, самото действие на тъмните сили върху човека са такива, че когато една страст действа върху човека, тя го довежда до състояние, в което той изпада именно в такова трансово състояние. Независимо коя е страстта, дали ще изпадне в някакви блудни мечтания, в гняв, униние, печал, щеславие и така нататък, но просто в момента, в който той чрез мечтание действа дявола. А мечтанието и визуализацията, която много се практикува в медитацията, автоматично вкарва човека в транс. Значи православието много стриктно се пази от всичко това. Да няма визуализация, да няма образи и да няма ето такова състояние, в което човек да губи разума си. Значи стремежа е ние да запазим разума си. Ако се спомняте, ето примерно в Акачество на Света Богородица се казва: радвай се, ти, която премахваш разложителя на умовете. Значи ето това е, което прави дявола. Разлага ума на човека. И медитацията е една техника, с която го постига. Просто той води до там, че човек губи. Той самите текстове на йогите го казва това нещо, че йогата е да спре умът си да работи. Въпреки че така повечето се стремят по интелектуален начин някакси, но то не е разсъждение това. То е по-скоро спиране на разсъждението. Докато и то е стремеж именно към нищото. Докато в молитвата няма такова нещо. Значи там стремеж е човек да бъде разумен. Оттам е в разумността. Всички страсти обезумяват човека, лишават го от ум, докато молитвата му връща ума, понеже общуваме с Бога и той съживява духа на човека. Медитацията, тя се остава на едно плътско и душевно ниво. И там това е смърт за човека, смърт за личността му, докато молитвата му дава живот, благодат му дава. Има огромна разлика, като между небето и земята, даже между ада и рая. Нали? Просто съвършено различни са нещата. Но дявол е такъв, той подменя нещата. Значи той е имитатор. Има твърде много неща, които той се явява като ангел на светлината, не се явява като тъмен. Явява се като спасител. Нали? Ето, и с самата идея за кармата, оттам нататък, чрез тази медитация, човек да излезе от цикъла си на прераждане, но това може да го постигне само по този начин, медитирайки и стигайки до състоянието, в което се разтваря в нищото. Или там в Бога. И в двата случая той спира да съществува като личност. И това е най-страшното в цялото това учение. То е самоубийствено учение. Доколкото се засегна атонското монашество и практиката на исихазъм, аз бих казал, че разликата е преди всичко основата, а основата в православния исихазъм е именно, че ние се обличаме в Христос.
Христос е този, който е победил смъртта и това не са само думи, а всеки, който се така нарича православен християнин, той знае, че това обличане в Христос става при самото кръщение и при следващия живот. Примерно Свети Григорий Палама виждаме, че Христос е действал в него по изцеленията, които е вършил, по това, което е говорил, просто силата е била божествена. И именно това действие на Господа в сърцето на човека е всъщност целта на исихазма. Тоест, вече човек, пречиствайки се, давайки място на Божията благодат, тя го обожава. При йогите няма именно живота в Христос, т.е. живота в Бога, и именно има един заместител, който е живот в тъмнината и примерно знаем, че при много източни мистици имат такива чудеса. Именно те са тези чудеса, които извършват съвременните екстрасенси, гледачки от рода на Ванга и на други така известни лечители, така да ги кажем. Но, значи, разликата е в дори догматическото съзнание. Ние знаем, че Свети Григорий Палама е водил догматически спорове с Акиндин и Варлам за много тънки въпроси. Примерно за тази светлина, която се явила на Тавор, дали тя е сътворена или не е сътворена. Тоест, те са имали изключително съзнание за важността на Божието откровение. Без вярност към това божествено откровение, те са съзнавали, че на практика ние се лишаваме от вход в Небесното царство. Това е много важно да се осъзнава, че православието не е просто някакви техники или просто начин на молитва, защото при някои православни исихазци има много точно положение как да застанат. Примерно при Свети Симеон Нови Богослов се описва положение на тялото, внимание към сърцето или към други части на тялото, които някой, който не е запознат, ще ви каже, и то същото като, примерно, медитация. Разликата е огромна, защото ние знаем как до кръв са се борили тези изповедници на православието, за именно запазване на чистотата на православната вяра от всякакви изкривявания. Тоест, при исихазците има едно съзнание на божественото откровение, за това както трябва да бъде запазвано в чистота, докато при тези всички, бих казал, бесовски откровения в източните религии няма и помен от това нещо. При православието има вярност до кръв на Бог, който заради нас е разпънал и ни е дал да го вкусваме в тялото и кръвта, която приемаме като таинства, във всички таинства на църквата. Има една вярност на църквата, докато, разбира се, при йога няма и помен от тези неща. Ако йогите, разбира се, биха искали искрено да стигнат до Господа, те биха и стигнали до православието. Това го подчертавам. По своя начин те не могат да стигнат до истинския Бог. В разрез с православното спасително учение и Божието Слово, атеистите ни подхвърлят това учение, за което вие говорите за кармата. Не искам много дълго да се спирам на него. По-скоро бих искал да отбележа един психологически, чисто психологически момент. Във всеки един човек, независимо дали е вярващ или невярващ, идва този конфликт в душата му за наближаващата вечност. Някои така емоционално казват, сега съм жив, сега си поживея, а после каквото ще да е. Но разбира се, никой не го мисли сериозно това. И кармата е едно учение, т.е. прераждането е едно учение, което ти предлага, че ти както и да живееш, в крайна сметка, ти пак ще се преродиш. И тук вече наистина идва това съзнание, че дай сега да си поживея, после може съм някакво растение или друга твар някаква, ма сега като съм човек да си поживея, пък после ще му мислиме. Или другото, ние по този начин забравяме уникалността на нашия живот. Този живот е уникален. Единствен даден ни временен живот, както казахме по-рано, за да достигнем вечния. И такова учение за прераждане, човек, който, както говорихме, не се е лишил от своя разум, не може да приеме. Той може да преходи своя дълъг път, да отиде при
йогите, да отиде при мюсюлманите, да отиде при индуски някакви там лъжеучения и тем подобни, но след като искрено търси истината и след като има Божието откровение, което е дадено на цял свят, не само на някаква общност, Бог е дошъл да спаси целия свят, то душата му ще познае това учение. Много ярък пример е книгата на Клаус Кенет, 2 милиона километра. Трябва да извърви, за да разбере, че разстоянието е било само 20 сантиметра от главата до сърцето, за да намери Бога и спасението на душата. И така, прераждането всъщност се опитва да бъде един заместител на смисъла на нашия живот. Но вие разбирате, че човек, само който се съгласи с това безсъзнателно състояние, само човек, който е готов да сложи кръст на собствения си разум, само такъв човек може да приеме учението за прераждане на сериозно. За йогите сега се води голяма пропаганда. Независимо дали за древната йога, дали за съвременните разбирания, ние казахме, че нищо свързано с йогата не е безобидно за нашите души, но никой не говори за многото хора, за които става дума, за които са пострадали от тези практики. Много хора са пострадали психично, някой чисто телесно, но има и много, които са си загубили живота. За съжаление, много са вече в България. И това не се говори, това се държи в неизвестност. И затова ние трябва да знаем, че няма значение човека дали е запознат с спасителното учение на Христа или не е запознат. Той е Божие творение, Божие чедо и ние трябва да тръбим за истината. Че това е нещо опасно, което няма за цел спасението на човешката душа, а за погубване на човешката личност, първо духовно, както разбрахме, а също така и физически. Човечеството в момента се намира в такава точка на развитието си, която може да се каже, че почва да се разделя. New Age се стреми да създаде нов тип човечество, с нов тип съзнание. То не е само йога. Ето както каза госпожата, това са там и бойни изкуства, определени типове музика, киноиндустрията. Те са много неща и създават друг тип човек, с друг тип мислене, диаметрално противоположен на християнството. Докато не се стигне до оная точка, където всичко ще свърши. Сега има такива, които са с Христа и такива, които са против Него и такива, които са по средата. Колкото повече напред във времето, тия по средата ще изчезват. И е много важно, докато е жив човек, да се ориентира правилно и да застане от правилната страна. И ето така бих се обърнал към всички, които не само с йога се занимават, ами така са увлекли по източни учения, медитации, карма и прочие, всички тия елементи на New Age, на новата епоха, на новото съзнание. Светия апостол Павел в посланието до Ефесяните казва: стани, ти, който спиш, и възкресни от мъртвите, и ще осветли Христос.
дай Боже, повече хора да преминат на страната на светлината. Разбира се, цялото общество, не знам доколко е възможно, но колкото се може повече хора да преминат, това разбира се от нас зависи самите. Защото вие сте солта на земята и вие сте светлината на света. Нали? Така да светне пред човеците светлината ви, че като ви видят добрите дела, ето ние, които са от другата страна, да прославят Небесния Отец. Така и това пък вече обращение към нас самите, към християните, да бъдем истински. И тогава вярвам, че ще има много хора да се обърнат и да бъдат там, където трябва. Значи Бабаджи твърди, че Христос е владеел древните югийски практики. Ето той е хималайски светец, нали, от който тръгва крия йога. И той дори имал 12 ученици, той е Бабаджи, и е твърдял, че непрекъснато е във връзка с Исус. Нали, един вид Христос така е бил посветен. Обаче Христос никъде не се вижда да говори за карма, за прераждане. Няма нито на едно място да споменава подобни неща, които са свързани с индуистската вяра и практика даже. Нищо такова не се вижда. Нито пък да прави, да излъчва. Там съвсем ясно пише в Евангелието, когато той започнал да върши чудесата си и отишъл в Назарет и са казвали, този не е ли сина на дърводелец? То съвсем ясно пише в Евангелието от Марк, че той винаги там си е бил. Нали, а всичко друго са спекулации, нищо подобно няма. Нали, че още от 12 си година нататък е ходил някъде из Тибет, нали, не спомням как се казваше автора, но той е сравнително нов някъде в началото на 20 век, покрай теософското дружество. Един господин така ги е съчинил тия работи, никъде не се намерило и с Хималаите документи, които да свидетелствуват, че Исус е бил там. Нали, просто всичко е фалшификация и измислица, нали, за да може по някакъв начин да се примират източните учения с християнството. Но нищо такова няма. Някакъв вид езотерично християнство да се създаде. Той съвсем така ясно говори и за мисията си, и за вярата си, и следва стриктно Стария завет. Значи той е аз не съм дошъл да наруша, а дойдох да изпълня завета и пророците, закона и пророците. И това го виждаме в целия му живот. На нито едно място няма нещо, което да противоречи на всичкото това. Благодаря на всички за присъствието. Благодаря на всички свещеници, които бяха тази вечер на нашата среща и проповядваха през цялото време. Бъдете си здрави и Бог да бъде с нас. Но тая среща я направихме заедно. И свещеници, и миряни, и църква, това значи единство, събрани на вярващите в Божието име. И дай Боже да сме такова събрание, да сме единство и сега като излезем да продължим да сме такова. Ние спославим Духа Святаго и те миловлей вселенную, человеколюбче слава Тебе. Благословен си Христе Божие, който направи риболовците уловители на човеци и така покори цялата вселена. Значи не само апостолите. Виж колко хора имало още покрай него. И жени имало, и още и мъже, равноапостолни жени. Тъй, че всички... Това е апостолска църква, значи. Ние затова сме апостолска. Не защото от апостолите идва, ами защото сме с апостолски дух. Значи трябва и ние такива да сме, да бъдем апостоли в този свят. Облечените в Христа, в Христа. може да ги спре да благовестят. Да, дай Боже. Така да бъде. Никой не може да ги освободи от любов.